Здравейте. За мен по-интересно беше да разбера какво е това гравитационен кладенец. И започна с малко така от никъде. Това е една графика, която хората от United Launch Alliance, това е съместна фирма между Boeing и Lockheed, която аз би трябвало да говоря против тях, защото те са символ на стария космос, нали? Не новия, но за разлика и за моя изненада, когато почнах интервю, те се оказаха много предприемаческа фирма и всъщност понякога се оплакваха, че техните собственици, нали, за тях не им дава достатъчно свобода да се държат като предприемачи. И това е един от техните проекти. Вижте, значи трябваше да дойде тази нова ера за практическо усвояване на космос, да разберем, че ние всъщност сме на дъното на един кладенец в Котленския край, дядо ми. В нашия двор имаме един 15 метров кладенец и с камъни облицован. Някой път трябва да се влиза да се чисти долу. Като го погледнете, нали, небето в светлото е много нависоко и има такива случаи, като се опитвате да се качвате по тези хлъзгави камъни, може да паднете и ударите главата. Нали, и общо ето трудно да се изкачите по този кладенец. Общо ето нашия кладенец в сравнение с другите така близки за обитаване, годни за обитаване, Инвестила е най-дълбок, почти 9 метра, 9 км в секунда, което означава колко енергия е необходима, докато на Марс е повече от два пъти по-малък и затова последния кораб на Елон Мъск всъщност излита с допълнителна степен от Земята, пък каца без нищо и са. Така, и откъде започна всичко? Значи, нещата са много, много прости. За мен космическото предприемачество не е много по-различно от нашите посткомунистически предприемачи, които аз изследвах повече от 20 години. Защото има много, много, много прилики, малко стане ясно. И освен това, космическото предприемачество няма за цел да изследва космоса, а да се живее там. И както един от интервюираните предприемачи каза, вижте какво става в Антарктида, вече 60 години нищо. Единствено, което се изнася от Антарктида, са празните бутилки, резервуари от гориво. Нали? Защото там само се смучат пари от нашите фондации. Разбира се, много ценни знания, но науката е голям лукс, а всъщност една устойчивост предполага живот с самоподдържа се живот с съответните бизнеси и така нататък. И когато започнах с моите интервюта, аз честно им казвах, че съм от 1960-та година и съм отраснал с първите космически полети след Гагарин. Те, някои от тях по-млади, един филм, документален филм преди няколко години ги нарече The Orphan of Apollo, Apollo Orphans, сираците на Apollo. Значи ние при нас не са давали, представете си, от 69-та до 73-та година всяка експедиция с дни са прожектира по телевизията, се дават по-порядко. Дали? И те така са били уверени, че след още 10 години са на Луната, на Марс и така. Изведнъж паркират на ниска земна облака с совалката и 30 години нищо. И всъщност, както и нашите предприемачи след комунизма, всъщност, кой ако не ние? Икономиката, както колегата каза, отива на никъде. И ако ние имаме българска индустрия до някъде, това не е благодарение на политики, а въпреки тях. Нали? Това са тези предприемачи, които удържаха 90-те години при насик, навис на всички тези мутенски натиски, нали, и така нататък. Ние с един мой колега от Финландия, Йолко, се оказа, че той изследвал подобни предприемачи в Балтийските републики. И напред издадахме една книга по няколко години, с истории, някои много такива щастливи и мощни истории, много тъжни истории на късно-социалистски ранно и посткомунистски предприемачи. И всъщност космическото предприемачество, освен всичко друго, е много интересно като изследователска област, защото там аз, нали, покрай тези нашите предприемачи, трябва да чета доста неща, нямаме достатъчно ресурси теоретично да го мислим. Не е само бизнес, има и друго нещо. Има два вектора, както един антрополог казва. Има и нещо, което го забравяме. Една чувство за визия, за мисия. И освен това,
наистина там позволява да се мисли по един нетрадиционен начин. Не просто така, че хората имат много висок морал, много така уникални хора, а всъщност става дума за това, което ние наричаме хетерогенни сдвоявания между човешки и нечовешки дейци и веднъж, ако се го опитал, повече не можеш да се откажеш. И то, това е общо с другия тип нечовешки актьори, както ги наричаме в моята област STS. И заедно с това, това, което го на endurance и persistence, т.е. да устоиш на дълги десетилетия, защото е много трудно. Значи, както казва Ела Мус, изследването е едно, живеенето е друго. И в последната си, миналата година в Гвадалахара, не най-последната в Аделаида, той казва благодарение на нас, така как ние знаем много за Марс, време е да построим град там. Нали? И обзето, когато тръгваш да строиш град, науката е в джоба ти, но науката е подчинена на други цели. Нали? А някакси ние имаме една склонност да подменяме нещата, изследване само за себе си. Много неща от изследването и от първите създатели на космически технологии има в новото космическо предприемачество, но заедно с това има и други неща. И всъщност, когато ги питах как са оцелявали през всички години, защото става дума за понякога път хора напускат високоплатена работа и посвещават и себе си и семейството си на десетилетия доста такъв труден живот. Нали? Те казват, ами защо сме заедно? Няколко души са мишленици, като Хискол, като Мастънс и други, които успяват да издържат и то десетилетия наред. Един от ще го видим после Гари Хътсън, той си има едни бъдис на английска, едни другарчета, които още 80-те години първите му ракетни фирми, когато една след друга му се заявяват ракетите, нали, в Хюстън там, чак до наши дни, съсед с него и така един особен начин на живот. Всъщност, за каква е приликата между космическото предприемачество и нашия свят тук? Космическата индустрия е държавно регулирана корпоративна индустрия. В Източна Европа тя е държавна 100% и в Китай до ден днешен, нали, Индия до някъде. А в Америка големи корпорации, но под много плътен контрол. Франция също по-държавна и така. И аз се изкушавам, се го позволявам, това е много популярно сред американските space researchers. Понеже носи, макар и от първите години, носи аромата на това какво е какво е всъщност не знам дали имаме аудио тук. Nancy Jeremy first launched the D2 in 1942. At 46 feet, it was as tall as a four-story building, and by the end of World War II, it would be carrying bombs across the English Channel to London. But many lessons had to be learned before it could rain down its deadly payload on the unsuspecting English citizens. During its genesis, the B-2 suffered seemingly every imaginable type of malfunction. Аз надявам се, че този модел,
този израз Вернер фон Браун някъде една четвърт от сътрудниците му си отиват в тези експерименти и обзето този тип изследвания и предприемачество предполага особен кураж, когато всичко това периодически се взривява. Скоро имаше на Елон една хубав колаж, колко пъти му гръмят ракети, преди да почне да ги приземява. Но това, което е по-интересно, че понеже изисква огромни ресурси, и не знам дали знаете, самия фон Браун е арестуван от Гестапо с обвинение, че използва цялата военна машина да се играе да отиде до Луната. Нали? И като го арестува, той казва, най-после си отспа малко. Че, нали? Това е, все пак, както казва един от тях, възписани на национал-социализма, дойдоха при нас и ни дадаха техния модел. Държавен модел с големи субсидии публични, силно ешелонирано разделение на труда, висока степен на специализация и в резултат на това към края на века иновациите в почти всички големи държави спират. Руските технологии са от 60-те години. Подължение на 20 години се опитат да направят на ангара и ракета, още така един път само се е пуснали. Това са изказвания на водещи американски изследователи, които казват, че днес, това е казано 2003 година, днеска не сме по-напред от това О2, т.е. 60 години по-късно. И един друг експерт казва, 2007 година повече от стоките в космическата индустрия няма масово производство, всичко е в едни вид изключително скъпи занаятчийски форми. И затова също ето е два факта. Когато започват да работят на ракети двигатели на Falcon на SpaceX, те се зна да установяват, че всъщност това е първи ракетен двигател с течно гориво за последни 25 години. Джеф Грисън, който аз интервюрах в Мидланд, се оказва, че legacy, common sense в космическата индустрия в края на 90-те години е, че ракетите двигатели за еднократна употреба. И че всъщност всички тези 50 години, когато трябва да го закараш с балистична ракета до противника, нали, за 7-8 минути, двигателя да издържи още няколко минути повече, което го прави скъп. И той казва, ние трябваше да намерим стари ветерани на 80 и 90 години, един от тях в гори, в близо до канадската граница, казва, ето в гаража ми на тавана им дава едни чертежи, защото първите ракетни двигатели на фон Браун са за многократна потреба. И представете си, ние всички колите си включваме ги, изключваме, нали? А се оказва, че те трябва да започват от нулата и всъщност днеска в света има две фирми. Едната е Higgs-Core, другата е Massens, която могат да на Massens последния двигател работи 2000 пъти. Включваш, работи, изключваш, той като двигател на кола, което никой не може да го прави това нещо. И те го правят за повече от 20 години изследвания, нали, някои пъти много трудно. Така, и той е нов модел на космическо предприемачество. Той тръгва по съвсем друг път. Фокусирани върху, аз съм обвинил няколко неща, особено това, което ги спасява, защото въпреки, че Америка е много богато общество и всъщност от края на 80-те години космическите предприемачи са с частни средства от богати спонсори. По най-различни причини хора, които решават да инвестират в техните фирми. Едва идването на милионерите от PayPal, от интернет революцията, дава един друг размах изобщо на този бизнес. И ние виждаме какво се случи буквално за няколко години след като те дойдоха. Това, което на момент се появява, в един интервюиране, той като свършихме интервюто, казва, искам да ви благодаря, защото последната година беше много трудна. Чак до там, че се чудих има ли смисъл всичко това. Вашия интерес показва, все пак може би има смисъл, нали, това, което е. Средата, ето това много прилича на от нашите от 90-те години и началото. Нали. Армиите от лобисти на Lockheed и Boeing бясно се описват да дискредитират SpaceX в Вашингтон, Д.С.
представяйки за някакви аджемии, както се казва. А всъщност екипа седмици по 70-80 часа работи и това Dolly Sings, това не е метафора. Преодолявайки трудни технологични, институционални, политически, финанси бариери в самостността на своята плът, пот и кръв. Нали? Космическото понятие ни учи колко е важно въображението и заедно с това този хъст да се доведат нещата до край, който още го има и в Фон Браун. И сега тук няколко от тях. Този е един от най-важните, защото е, може би, първия. Систематично той казва не но да NASA way, не по пътя на NASA. И това е мечтата всичките one state orbits, т.е. една степен. Това е, и летял има го в интернет, Rotary Rocket, това е космически кораб, който със стварен отсек тези перки гори се прибират и при кацането, всъщност той каца като хеликоптер. Това е направен от Bob Tratton на Scale Composite. Всъщност от него и със своят систематични... първата му фирма фалира, Polaris, втората, третата. Между другото, тази T-Space в 2004-та има ключова роля за ставането на този. Те дават всъщност NASA COTS програм, тая програма сътрудничество между с частния бизнес, как да бъде. Също много интересен е Валтер Кислер, един швейцарец, който в Америка инженер, който заедно с други финансирани инвеститори и с руски двигатели в началото 90-те години, действително се опитват да направят това, което Елон Мъск се прави, с многократно използване на първата степен. И той е купен от тези трима. Аз тези двамата се срещнах, с третия го интервюрах по телефона, които и до ден днешен Джордж Френч всъщност практически си губи цялото богатство. Той е много сравнително богат, няколко десетки милиона от real estate бизнес и от адвертайзинг, от реклама и ги влага в космически... купува всъщност Кислер при фалита му и той е, тяхната фирма печели заедно с Елон Мъск първата поръчка, но не успяват. Там договор е, те влагат, NASA им дава 200 милиона, те трябва да намерят още 300. И последните 100 милиона всъщност лятото на 2007 година, когато става финансовия крах. Били са договорени и отиваме да подписваме договор, така и никой не дойде. Защото на Wall Street знаеха, че вече краха дойде. Но успяват да се измъкнат и фирмата съществува и се опитва да прави. Тези също, когато отидах да се срещна Алета, това е легендарна жена, баща им е военен пилот, от студентските години е посветена на... И това е Хиско, една от водещи фирми. Тя почина през декември 2016 година. Това е съпруга и Дан. Невероятни хора. Това е един от експертите, който всъщност има ключова роля за американското законодателство в областта на частно предприемачество. Мастънс е много, много интересен. Той, за съжаление, с него не успях да установя контакт, въпреки опитите ми, на другия край в Калифорния. Това е фирмата, която има изключителен опит за подобна Хискор, за много по-успешна за двигатели в дълбокия космос на Луната, на Марс потенциално. И техният подход е правят гърмет и трупат опит, нали, с едни преносими такива. И Боб Ретън, само го споменавам, плавам, че знаете, той между другото се разкарва с Ричан Брансън, понеже имат различна виждане как да се върви с космическия туризъм. И знаете, това е първия суборбитален полет в 2004 година. Ние сме в 2017-та. Ричан Брансън още не е успял да запусне тая линия за космически туризъм. Елън, всички е известен. Аз когато тръгнах, когато заминах, идеята им беше да ги търся тези големите, нали, да правя интервю. Един професор от Джорджа Тех ми казва, стригите, всички знаят двете фирми за тях. Има стотици малки фирми, които са гръбнака на космическата, на новото космическа. Търси ги тях и всъщност той ме свърза с няколко от неговите бивши студенти и от тях като снежна топка нещата вървят. Може би знаете, че един от най-богатите мъже влага годишно
от книжния си, от Amazon, 1 милиард в Blue Origin. И той е може много по-близо до космически туризъм и създават голяма орбитална ракета. В момента миналата седмица имаха успешно пускане на двигател. Това са двама британци. Трима британци. Има един много хубав филм на BBC, Three Rocketeers. Това е проекта на космически самолет Hotels, още от времето на Тача, който не успява поради липса на финансиране от Rolls-Royce. Те напускат и днеска те са надеждата на Европейския съюз за космическото в космоса, защото това е двигател, който в ниските слоеви на атмосферата диша въздух и когато се издигне над 20 км, превключва на окислител от резервоарите, без да, като самолети, обект на изключителен помишлен шпионаж. Затова те ноу-хауто го държат само в себе си, нито са го патентовали. Нали, един е почина и военновъздушните на щатите имаха договор скоро с тях за съвместна работа. И това е най-интересният, което надежда за страни като България. Питър Бек от Нова Зеландия, който лятото изстреля, след няколко седмици прави втори опит, направиха специален космодром в Нова Зеландия. Правителство на Нова Зеландия се промени законодателство. И той създава ракета Електрон, която е изключително ефтина. Тези, които малко се интересуват от космическа техника, там знаят тези турбини, които този взрив, който е в горивните камери, трябва да се създава огромно налягане, ще използва обикновено част от горивото. Неговите ракети са с електрически мотор и с литий-ионна батерия. И в този смисъл, тая цена е почти сравнима с която Елон Мъск се опитва. И за 500 милиона аз на моите колеги в химическия факултет и викам, дайте пуснем един наноспътник, защото това не струва повече от 100 000 долара. И един спътник с тази ракета. Може би ще стане. И всъщност, това ви го казах, и много е важно законодателството. Аз бях слисан, че всъщност всичко започва от Рейган. И наистина Рейган е. Защото в един момент, стъпвайки на власт, 2-3 година посещава нас и казва, вие какво? Ще конкурираме нашата индустрия ли? С държавни средства. И всъщност приемат първия закон 84-та, не става поради огромната съпротива. Един амендмент 88-та, втори 96-та, чак 2004-та година, т.е. повече от 20 години нещата, тая олигархия, нали, индустриална се разбутва, за да пусне предприемачи, нали, нови. И най-накрая това просто, ако искате го прочетете, това Джеф накрая казва, това, което ме мотивира да космическо е един много личен начин. Трябва да има къде да се махнеш от гадни началници. Това е. И ако няма такова място, никога не може да имаме свобода, истинска. Така че това е. Благодаря ви за това.